Да. Ами е, ще бъда кратък, защото така вече забавихме, но трябва първо да искам да благодаря на Телепластелин, на Светослав и на целия екип за поканата. Това е наше първо участие в Джобен фестивал с не много джобен филм, т.е. не е много кратък, защото малко излиза извън концепцията на това, че трябва да са кратки формите, но така решихме да изберем това заглавие от Унгария. Но първо да кажа за какво, в рамките на какво се провежда тази прожекция. Това е платформата Кинедок, която има свое второ издание тази година в България. След изключително успешното през миналата година, нашата компания Активист 38 беше поканена в тази мрежа, в която участват 7 държави. И целта на тази платформа Кинедок е да представя документално кино на алтернативни места, извън киносалони, на такива приятни и уютни места, които хората могат да се вземат по едно питие, например, да дискутират, да се водят дебати по актуални теми, социални, политически и всякакви. Над 30 места в цяла България бяхме миналата година, 130 няколко прожекции направихме в доста градове и общо взето тази платформа е отворена към нови партньорства непрекъснато. Филмите са 14 на брой тази година от 7 държави от Източна Европа. Киното е само документално и само от Източна Европа с различна продължителност и тематика са филмите. Може да ги видите на социалния сайт kinedoc.net. Имаме и Facebook страница, разбира се, Kinedoc на латиница е изписано. Програмата се обновява непрекъснато. И тази вечер поставя началото на ново партньорство с това пространство Пластелин. Те първо ще има прожекции до края на годината още. Следващата ще бъде в средата на май месец, може да следите програмата. Филмът тази вечер е унгарски. Казва се Влакам зрелостта и се разказва за група деца, които управляват една изцяло оперирана на ЖП линия и един влак изцяло управляват сами, безплатно. Хиляди пасажери целогодишно превозват и всъщност това е една история за съзряването и една метафора за тази за бъдещето, как те ще поемат управлението всъщност на страната на бъдеща Унгария и така нататък. Надявам се да ви хареса, малко е дълбичен филм, но се заслужава. И останалите филми може да ги видите на официалния сайт. И така, ако имате въпроси, там също има контакти. Отворени сме за нови партньорства и така. Благодаря. Да. Приятно да. Да, фелелősség ott van. Emberek élete is a kezünkben van. Nem siklázhatunk egy vonatot. Attól, hogy nem tudom biztosítani nekik, ami szükséges ahhoz, hogy ők elérjék a céljaikat. Nem jó az, hogyha egy család folyamatosan szét van szakítva. Németországban dolgozunk. Nem azért megyünk ki, mert én nekem olyan jó ott ki. Körülbelül mikor tudja átadni a lakást? Nem. Meglátjuk, mit hoz a jövő.